ще разцикаме Custom Map и ще се запознаете с него. Се надявам да лайкнете, споделите и така. Пипа няма да бъде много дълъг, тъй като ми е пръв. Може да кажа, приятели. Ще играем не толкова специален мап, да знаете, че той е много по-добър от мен, но все пак ще се справя. Така. Да започваме. След известно време, няколко седмици, дена, не съм сигурен толкова, ще почна вече да снимам и с камера, тъй като моята камера в момента я няма. Така, аз съм компютър. Така. Здрасти, хай.
двамата сме от България. Но все пак, той тъй като ще прави неговите клипове на английски. Те са отбили вече с някакви мега нацепените оръжия. Убихме го, както виждате. Но стават никакви ботки. Тъй, че ще бъде трудно с ботките. Но нищо, ще се справя. Почвам ги, правя с личото. Ще къртим Мики. Нищо не виждам. Шиквам се, викам. Виж ги. Направо става зле. Ще ги наредили като... Аз нямам никакъв шанс. Как е при теб? После в коментарите ще ви напиша неговия канал, ако искате и него да гледате, да видите как ма прави на нищо. Той е почнал клип, това е първия клип де, ама той е почнал преди мен с друг клип. Той си му вече взел IP. Да. Добре. Така. И пак ме правят на нищо. Като свърши тази игра, може би ще играем още малко и след това ще приключваме. Очаквайте, че сигурно често ще снима клипове. Аз съм 12, пак повтарям. Че аз не съм казал, нали? Излете. Аз съм 12.